Това е новия модел на фирмата Detectnix. Подводния метал детектор, скуба детектор. Той работи на принципа на пулс индукция. Има възможност за гмуркане до 60 метра. Има два режима на работа. Единият до 10 метра, от 10 до 60 дълбочинен. В отделно видео ще покажем как работят отделните контроли. Сега ще направим един тест на нормалния режим на работа до 10 метра. И сега ще увеличим чувствителността му. Ето. Тия камъни, които съм сложил тук, са силно минерализирани. Тъй като той работи на принципа на пулс индукция, изобщо за него не съществува никакъв проблем. Работата в алкална среда, каквато е морската, и минерализирани почви. Ето, ще започнем теста с едно малко парченце. Злато, това е убийца, което в интерес е 0,72, което в интерес на истината е намерена също под водата. Хубаво е такива тестове да се правят на алкални или на минерализирани среди, за да се покаже колко трудно, ето и го, засича го. Общо взето, това му е доста трудно да бъде засечено и в реалността страшно трудно такива тънки неща могат да бъдат засечени. Ето, това е най-чувствителната част на пинпонтера. Засича го почти до самата част, но другите дълбоководни метал детектори, ви уверявам, че много трудно биха засекли такова малко парченце, толкова финна златна тел или сребърно. Ето, сега ще направим един тест с пръстен. Сребърно пръстенче. 2,73, няма никакъв проблем. В интерес на истината, него еднакво добре го хващаме както въздушно, ето, така и под камък. Все едно практически не съществува изобщо камък. Ето, махаме го. Няма никакъв проблем. Мога да го сложим под павето, също няма никакъв проблем. Хваща го все едно на въздух, без никакъв. Ще направим един интересен тест. Това е примерно сребърна верига, която е също трудна цел, имайки в предвид, че е във вид на отделни прешленчета. Без никакъв проблем го хващаме. Хващаме го и през камъни. Имам чувството дори, че ако... Сега само да го закрепиме. Да видиме. Не, то просто ма просто... Да, и от тук ще го хване. Той издържа... Той апарат е предвиден за по-бавно търсене. Значи... За да може долу-горе да придобиете представа каква е... Нали, разстоянието. Ето го, вижте го. Може да направим и един тест с парченце самородно злато. Малко, също демонстрация на малко. Ето. Това е 0,34. Възможността да хващане на златинки в интерес на истината, така трябва да бъде тествана върху минерализирани камъни, хваща го. Не, че това е нещото за търсене на самородно злато, но просто се демонстрира каква е възможността му, нали, на хващане на подобни... Ето да го видите като разстояние. Да видите, хваща го доста отблизко. Ето ви на шайбичка. Без проблеми хваща. Малко по-голямо парче самородно злато. 0,76. Пак го слагаме тук. И общо взето хубавото, че той и бавено издържа и на бърза скорост на засичане. Ето и тук. За да видите, нали, разстоянието. Пак ви казвам, това не е металотърсач, търсене самородно злато. Ето на каква дистанция го хваща в въздушно. И общо взето на същата дистанция си го хваща и в земята.
Ето, това е едно левче, примерно. Няма да има никакъв проблем. Той това левче е намирал в морето. Няма никакъв проблем на засичането. Ето ви го тук. Да придобиете представа. Доста голяма дълбочина го хваща това левче. Ето ви го тук. Ето ви го. Вече, когато е в различни дименсии, пада дълбочината, но въпреки всичко, това демонстрира колко малко, нали, каква малка част, въпреки всичко, успява, нали, да го засече. Ето ви тест с златно кръщче. Няма никакъв проблем. Няма никакъв проблем през камъни, през абсолютно всичко. Ще го помето да демонстрираме. Общо взето, много хубава машинка и смятам, че в своя клас това е едно от най-добрите неща за гмуркане. Очаквайте и другите видеа, в които се прави презентация на отделните настройки, които могат да бъдат направени.